Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как да направим един много интересен стретчинг, наречен брецел. Брецелът е така наречения 3D стретчинг, който обхваща цялото тяло и по-специално голяма част от фасциите в тялото, който се минава от краката, завърта се около тълпа и завършва към ръката на срещуположния крак. Така, брецелът. После лягаме на земята за брецелът. Поставяме десния крак, в случая свит, и горе-долу около 90 градуса. Хващаме го с лявата ръка, леко го придържаме, и на задния крак, в случая левия, хващаме с свободната ни ръка. От тук пускаме главата и започваме да дишаме. Важно условие е да изпълняваме дишането бавно и дълбоко, диафрагмено. Какво означава диафрагмено? Когато легнем и когато вдишаме, предимно корема да се напълва с въздух, а не гърдите да се изпълват с въздух. Изцяло въздуха да влиза в диафрагмата. Така, по този начин много по-лесно ще отпуснем мускулите и ще доведем до хубав стретчинг. Пак повтарям, кръстосваме десния крак, хващаме с лява ръка, десната ръка хваща задния крак, от тук се отпускаме и правиме около 3-4 втишвания и издишвания за около 5-7 секунди. Поемаме дълбоко и издишаме бавно. След като направим едно-две издишвания, тялото ни при самото издишане ще ни позволи да вземем още обем и ние го взимаме, като леко придърпваме и отпускаме тялото. Така. Това е в общи линии стретчинга. Правете го пак внимателно, отпуснато. Може да го направите вечер преди сън, след топла душ, тогава работи много добре стретчингът. Ще ви помогне да намалите болката в гърба, схващане от дълго седене в колата или на работа, или просто да ви подготви за дадено двигателно действие, което искате да извършите. Дали ще тренирате или ще правите някаква дейност, която ви ограничава мобилността, това ще ви помогне. Това е от мене. До следващия път.